Казвам се Даниел Дианов Иванов, уча в езикова гимназия, 12-ти клас съм, предстои ми завършване, ако стане изобщо. И да. Представи ни идеята, какво предлагате на възрастните хора? Ами, ние предлагаме всичко от каквото се нуждае да им се достави. Напълно безплатно е, с благотворителна цел, ако може така се нарече. Искаме да се почувстват по-добре, се зарадват, че младите хора добри, че България са... са дейни. Как става това? Какво трябва да направят възрастните хора? Ами те трябва да се обадят на... Ние сме посочили телефон в... на някои места. Кажи ги в ефир телефоните. Моят номер на Даниел Иванов е 089-898-3196. Здравейте, аз съм Ангел Руменов Михов. В момента съм студент по медицина в Медицинския университет Варна. Първи курс. Бъдеш медик, минал е само един семестър, само една сесия, но все пак като бъдеш лекар, как виждаш ситуацията? Доколко кризисна е, доколко е опасна? Не бих искал да дам точно прогнози, тъй като нито аз, нито някой друг може да даде точно прогнози, но според мен е хубаво да се спазват предпазните мерки и да се вземат нещата наистина малко по-насериозно. Разкажи ни от твоя гледна точка за инициативата ви и... как се зароди тази идея? Тази идея се зароди много спонтанно. Бяхме в една кола и просто се говорихме за някои фирми, които предлагат доставка по домовете на храна. И решихме ние да доброволстваме и да подпомогнем възрастните хора най-вече с купуването на лекарства, с доставянето на лекарства и хранителни продукти, както и продукти от домашен бит. Всичко, както каза моят приятел, е абсолютно безплатно. И да. Да кажем и твоя телефонен номер в ефир. 0896-710-346. Аз съм Радо, уча информатика в Нов български университет София и с моите приятели решихме да създадем тази кауза, за да помогнем на възрастното поколение в град Добрич. Тъй като аз като се разхождам с колата, виждам доста големи опашки по големите супермаркети и вериги. И... се сетихме с нашите приятели, както той каза, в една кола бяхме и се сетихме, че има такива доставки и решихме и ние да правим такива доставки, обаче за възрастни хора. Те просто ни дават един списък с какво трябва да им купим. Ние отиваме до магазина, взимаме го, носим и го и така. Това е нашата кауза. Просто искаме да наберем повече хора, които да ни звънят и да не се срамуват да ни звънят. И това е. От колко време вече предлагате тази услуга и колко добри шли вече се възползваха от нея? От 3-4 дена я предлагаме тази услуга, около 10-тина добри шли са се възползвали от тази услуга и това е. На каква възраст са тези, които ви търсят? Повечето хора са над 60-70 годишна възраст. Разказа ни в предварителния разговор един интересен случай. Първата ни клиентка е жена на 77 години, която живее с майка си, която е на 99 години. И ни стана много жал и им помагаме. Тя е наша лоялна клиентка, звъни ни всеки ден. Може би е важно едно уточнение, да бъдат спокойни тези, които се колебаят дали да ви се обадят. Виждаме, че сте с маски на лицата, взели сте всички необходими мерки. Взели сме си ръкавици, колите се дезинфекцират всеки ден и да подчертая, напълно безплатно е. Напълно безплатно, колко време имате готовност да предлагате тази услуга? Възможно е извънредното положение да бъде удължено. Докато трае ли ще предоставяте тази услуга? Докато трае и след това нямаме проблем. В момента имаме свободно време. Разполагаме с доста свободно време, така е. Стоим си по домовете и когато ни се обадят, веднага ще откликнем. Да кажем и вашия телефонен номер в ефир. 0877 877 428.